съм Маня, тя съм Слаги ТВ и това е някаква поредица, която започвам като правя влогове. Чакайте да си сложа шапката, че съм много грозен с тази коса, бухналата факлата. Така. И може да направя нещо като предизвикателства. Сега някаква трапезна сол намерих, друго не можа да намеря, пробвах я, малко е гадничка. И ето, тук е една чаша с вода. Ето солта, някаква трапезна сол, намерих я. Викам, какво ли ще и дай да го пробвам. И си сипах тук в една малка лъжичка, ще изям 2 малки лъжички от той. 3. Да започваме. Много е гадно. Това е много гадно. Не ви го препоръчвам много, ама... Така. Айде да почваме и с втората. Ох, боже, три отвратителна. Тук малко повече си сипах. Малко ме е страх. Много е гадно. Просто не ви го препоръчвам, отвратително е. Така, предлагайте някакви предизвикателства. Там било канела, ванилия, манилия, такива го пустим. Черен пипер. Някакъв чер пипер пише там. Не знам дали е черен или червен. Чер пипер на зърна. И мислех от него, ама... то ще е някакво по-отвратително. И да, това беше от мен. Предлагайте идеи. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мене. С Керол, Майнтон, Хомобил, там за който си искате, се абонирайте. И чао!